что, продолжим наше с вами размышление Ще продължим с вас нашите размисли и зачитаем текст Евангелия от Луки, 21 глава. и ще започнем с текста от Лука, 21 глава. Евангелие от Луки, 21 глава, 25 текст. Лука 21, 25. «И будут знамения в солнце и луне и звездах, а на земле уныние народов». И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята бедствие на народите. Как у вас переводится бедствие? Бедствие, беди, плохие вещей, катаклизмы. Катаклизм. В русском синодальном переводе уныние. В русския синодален превод е уныние. Уныние. Как уныние будет? И уныние на български. Тага. Ага. Горест. Что, какой в современном языке депрессия? Современната дума е депресия на уныние. Помните, когда Давид говорил, что унываешь, душа моя? Както Давид плачеше пред Бога, защо си отпаднала душа моя, е библейския вариант. Да, и здесь написано на земле уныние народов. И текста казва в този руски славянски превод, по земята ще има такава отпадналост, уныние сред хората, сред народите. То есть весь мир будет погружаться в депрессию. С други думи, целият свят ще бъде потопен в депресия. Потому что очень много плохих новостей. Защо? Заради множеството негативни новини, лоши новини. Раньше по телевидению обычно говорили позитивные новости. По-рано по телевизията обикновено говориха положителните новини, които се случват. Особенно в те времена, когда был Советский Союз и Болгария, наверное, была в Варшавском. И когато Съветския съюз беше в онези години голям и България също беше част от този Варшавски договор. Новости все были все позитивные. В новините или в новостите бяха нещо хубаво, което се е случило някъде. Плохие новости были, что Запад плохо живет. Лошите новини бяха, че на Запад зле се живее. А у нас все хорошо. А при нас всичко е превъзходно. Да, и я вам скажу, очень мало было людей в депрессии. И искам да ви кажа, че този подход работеше, защото малко хора бяха в депресия. Я учился 11 лет в школе. 11 години в първото ми училище. И мы не знали вообще, что такое депрессия. Въобще не знаехме какво е депресия. Сейчас уже дети на антидепрессантах с 16 лет. А сега децата в 16 годишна възраст са вече на антидепресанти. Что-то происходит в мире. Нещо се случва в живота. Ну и, соответственно, противоположное у депрессии, наверное, мы можем сказать, это счастье. Противоположното на депресията сигурно е щастието. Мира. Согласны? Съгласни ли сте с това? Счастье и депрессия. Что вам нужно для счастья? Какво ви е необходимо, за да бъдете щастливи? Знаете, некоторые люди, вообще человечество, оно хочет быть счастливым. Човечеството копнее да бъде щастливо. Поэтому люди думают, вот если я там встречу парня или девушка встретит парня или парень встретит девушку, вот счастье в его жизни будет. И много често и младите хора мислят, че ако срещна подходящо момче или срещна тази красивата госпожица, тогава ще бъда щастлив. Вот если мы поженимся, вот точно будем счастливы. Ако точно тя се ожени за мен, със сигурност ще бъдем щастливи. Знаете, у нас на школе когда мы организовывали санаторий, у нас была очень молодая команда. Когато започвахме и организирахме санаториума, колектива ни беше изключително младежки. Да, и девушки и парни были, одинокие. И момчетата и момичетата бяха още несемейни. Да, не семейные. Да.
И тут однажды один парень и одна девушка, они объявили дружбу. И един ден едно от момчетата с друго момиче обявиха на всеослушание, че започват сериозно приятелство. И все остальные, они не семейные, А всички останали не семейни, а эти уже объявили дружбу. а тези вече претендират за нещо по-специално. И все им, ну, как бы завидовали белой завистью. И всички им завиждали с такава благородна завист. Но прошло 2 дня, и мы смотрим, эта пара идет очень грустная. Но минаха 2 дена и гледаме тази двойка върви. Не вървят, ами просто така наблюдаваме ги, че са много тъжни. И я у них спрашиваю, что случилось? И ги питам какво става. Они говорят, когда мы поженимся, нам негде жить. Когато се оженим, няма къде да живеем. Я говорю, наслаждайтесь тем, что вы дружите. Но аз им казвам, наслаждавайте се на дружбата си. У кого-то нету друга или подруги, Някой няма приятел или приятелка, а вы уже расстроились. а вие се разстройвате от това, че няма къде да живеете. В итоге они не поженились. Крайна сметка не се получи нищо от тяхната дружба, не се ожениха. Да, некоторые думают, вот куплю машину, счастье будет. Други хора си смятат, че ако си купя кола, ще бъда щастлив, нали? Да, но до покупки какой-то машины либо не хватает 100 евро, либо 1000 евро, в зависимости от какого-то бюджета. И за определената марка кола в мечтата понякога не ти стигат 100 евро или 1000 евро, в зависимост от мечтите и бюджета ти. А потом они еще ломаться начинают. А после, когато успееш най-после да ги добавиш и тези пари, тя почва да се чупи тая Вы кола. вроде бы купили недорогую машину, но на ремонт уходит больше, чем вы купили ее. И изглеждаше, че купих не чак толкова скъпа уж кола, а пък на ремонт вървят с хиляди. Да, многие думают, вот родим детей и вот счастье. Някои вярват, че ще си имаме деца и тогава вече ще бъдем щастливи. Но родители знают, сколько проблем приносят дети. Но родителите знаят колко предизвикателства може да донасят децата. Особенно, когда они подрастают. Особено в тинейджърската възраст. Давайте с вами прочитаем Исаия, 14 глава, с 12 по 14 текст. Исаия 14 глава, от 12 до 14 стихове. «Как упал ты с неба, денница, Как си падна от небето ти, денице, сине на зората? разбился о землю, попиравший народы. Как си бил посечен ти, който подпираше народите? А говорил в сердце своем, взойду на небо, А в сърцето си казваше, аз ще възляза на небесата. выше звезд Божьих вознесу престол мой и сяду на горе в сонме богов на краю севера». Ще възнеса престола си над Божиите звезди и аз ще седна на планината на събраните в най-далечните страни на север. «Взойду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему». Аз ще възляза над височината на облаците и аз ще бъда като Всевишния. Есть ли на земле хотя бы один человек, может быть самый богатый, который имел больше, чем Люцифер? Имало ли е на земята човек, дори да го назовете и най-богатия, Илон Мъск, 700 милиарда, който да е имал повече от Люцифер? Люцифер был самый лучший менеджер. Люцифер бил най-добрият менеджер. Он был в драгоценных камнях. Обсипан бил с скъпоценни камъни. Ему повиновалась вся вселенная. На него се покорява цялата вселена. Под неговото настойничество. У него было все, о чем Илон Маск даже и не мечтал. Имал всичко, за което Илон Мъск даже не би помечтал. Но тем не менее он был неудовлетворен. И въпреки това не бил удовлетворен. Оказывается, счастье не зависит от количества. Всъщност оказва се, че щастието не зависи от количеството.
Оказывается, счастье, оно находится в голове. Оказва се, че то е процес, който е тук в главите ни. Но у него было все больше, чем, наверное, у всех жителей Земли вместе взятых. Той имал всичко, имал даже много повече, отколкото всички ние земни жители имаме всичко взето заедно. Но он стал несчастным. Но въпреки това, той започнал да се чувства нещастен. Потому что был неудовлетворен тем, что у него есть. Защото не се удовлетворявал от онова, което той притежавал. Это одна из причин, которая сейчас погружает мир в депрессию. Това е една от причините, поради която днескашния свят се потапя в депресия. Потому что все, что вокруг нас, оно постоянно диктует нам, вам надо еще больше, новее. Защото всичко около нас постоянно ни диктува, че вие се нуждаете от повече, от по-нови неща. Я жил еще при Советском Союзе. Аз улових този период от Съветския съюз, част от живота ми. Да, это было государство без Бога. Това беше държава без Бог. Да, но все жили счастливо. Но въпреки това хората привидно бяха щастливи. Ну или, по крайней мере, людям так казалось. И така изглеждаха, че живеят щастливо. Но потом пришло телевидение с Запада. А после дойдоха тези западни телевизии. И мы поняли, что мы живем плохо. И оттам ние разбрахме, че живеем всъщност много зле. Кто-то сказал нам, что мы плохо живем. Някой ни каза, че ние живеем много зле. Да. Вот так когда-то Люцифер счастливому человечеству. И така е Люцифер на онова щастливо общество от ангели. Ангелы были счастливы. Те били просто щастливи. А он им сказал, вы рабы. А той се появява и им казва, слушайте, вие сте роби. Да, вы несчастные существа. Вие водите нещастен живот. Вы можете жить лучше. Вие може да живеете много по-добре. И вдруг счастливые существа стали несчастными. И изведнъж всички тези щастливи същества станали нещастни. Что в их жизни изменилось? Какво в живота им се променило? В плане количества или чего-то? Нещо по отношение на количеството на нещата, които имат ли какво? Но где изменилось? Какво се е изменило? Изменилось в голове. Тук в главите нещо се променило. Все начинается из головы. Всичко започва и при нас от тук. Поэтому вся война на этом земном шаре, Затова и цялата тази война на това земно кълбо вот за этот орган. всъщност започва от този орган. 1,5 килограмма. По килограм и половина. Кто сможет завладеть вашим мозгом, Който може да овладее вашият мозък, тот будет управлять всем телом. този ще управлява и цялото ви тяло. И Библия нас учит правильному мышлению. И Библията ни учи на това да мислим, да разсъждаваме правилно. Филиппийцам 4 глава, 11 текст. Посланието към Филипяните, 4 глава, 11 стих. 4 глава, 11 текст. 4 глава от посланието към Филипяните, 11 стих. Говорю это не потому, что нуждаюсь, ибо я научился быть довольным тем, что у меня есть. Не казвам това поради оскъдност, пише тук Павел, защото аз се научих да съм доволен в каквото и състояние да се намирам. 1 Тимофеям 6 глава 6 текст. 1 Тимотей 6 глава 6 стих. 1 Тимофеям 6 глава 6 текст. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. 6.6. А благочестието с задоволство е голяма печалба. 8 текст. 8 стих. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. А като имаме храна и облекло, нека бъдем доволни. Или това ще ни бъде достатъчно. Знаете, когда-то, помню, мы
Ну, я ехал с пастором в машине, Помня един случай, в който пътувах заедно с един пастор в колата и раздался телефонный звонок. и се зазвъня телефона. И пастор поднимает трубку, Пастора вдига телефона и там женщина кричит ему в трубку: «Привезите мне покушать, я уже 6 дней ничего не ела». донесете ми нещо да ям, защото от 6 дена нищо не съм хапала. Было такое время, когда логистика была разрушена, людям нечего было есть. Имаше такъв период, в който логистиката беше нарушена и нямаше нищо по магазините, хората нямаше какво да ядат. И люди были счастливы, потому что им привозили просто покушать. И щастието беше в това да имат какво да хапнат, да имат какво да ядат. Самое большое счастье, когда переставали стрелять. В друго време при нас най-голямото щастие пък преживявахме, когато имаше затишие след стрелбите. Потом еще больше счастья стало, когда начали выдавать какие-то деньги. Это было 50 евро. После още по-голямо щастие настъпи, когато започнаха да дават някакви пари, някъде около 50 евро се равняват. На месяц. На месец, за да има да си посрещнете нуждите. Люди были так счастливы. Хората в обществото бяха така щастливи. Но как только жизнь наладилась, Но след като живота така уседна, зарплаты выросли, заплатите взеха да се покачват, пенсии выросли, пенсиите се покачиха люди стали несчастными. и хората станаха нещастни. Обратите внимание, счастливые ангелы в одну секунду стали несчастными. Обърнете внимание, щастливите ангели, щастливото ангелско общество в един момент стана нещастно. Ничего вокруг них не поменялось. Наоколо нищо не се е променило. Так может, мы сейчас счастливы? Може би все пак да се замислим, че ние с вас сме щастливи сега. Хотя мы думаем, что что-то у нас не так, что-то Въпреки, нам че си чего-то не мислим, че хватает. нещо не е наред, нещо все не ни стига. Мышление человечества ломается. Човешкото мислене ни сломява. Мозг – это такой же орган. И мозъкът е такъв един своеобразен орган, Он тоже может болеть и неправильно работать. който може също да се разболява и да не работи правилно. Поэтому давайте будем учиться тому, как нас учит Библия, управлять нашими мыслями. Затова нека се учим така както и Библията ни учи, да управляваме мислите си. Давайте будем благодарить. По-скоро Завтра- нека да благодарим, Сегодня я бы сказал быть больше удовлетворенными. да бъдем в днескашния ден удовлетворени. Завтра утром мы поговорим больше о благодарности. Утре сутринта ще си поговорим повечко за благодарността. Поэтому давайте поднимемся для молитв. Затова сега ще ви поканя да се изправим в края за молитва. И давайте 30 секунд тишины. Поверьте, что вы счастливы. И нека в тия 30 секунди на тишина Сатана нас да обманывает, что у повярваме, нас че чего-то сме нет. щастливи хора. Бог пришел, чтобы дать нам жизнь с избытком. Дявола ни мами, че сме нещастни, а Господ е дошъл, за да ни подари живот в изобилие. И Он все для этого сделал. И Той е направил всичко за това. Но сатана постоянно нас обманывает, что нам чего-то не хватает, и мы несчастные рабы. Но Сатана е онзи, който постоянно ни мами, че нещо не ни стига и ние сме просто, по неговите думи, нещастни роби. Давайте будем благодарить нашего любящего Господа за все, Нека что Он бъдем для нас благодарни сделал. на нашият любящ Господ за всичко, с което ни е обградил. Отче наш, благодарим Ти за Твоята благодат, за Твоята милост, за Твоята любяща грижа за всички нас, че си ни обградил с всичко необходимо за живота ни тук на тази земя, а и за благочестието, което е голямата ни награда чрез вяра в Теб. Господи, благослови ни да сме удовлетворени и да се стремим към това да Те познаваме повече, да не позволяваме на лукавия да ни мами с заблудите, че сме нещастни или роби, но напротив,
Научи ни как да се радваме и тази радост да я пръскаме като спасителна вест и към ближните ни. Благослови ни с това за този нов ден. Те молим в името на Исус Христос. Амин. Амин.